Сега след 20 години намерим майка си. Тя го изпълни. Абе, жена, нашия Тотю гаш се прибира. Сега май ти идва. Тотю, я ела тук. Кажи, тате. Я кажи как ми надастал днес? Ами, тате, то... Днеска изпитаха, имам 7 двойки. Колко? 7. Какво е? Ами, първата е по френски. И как така по френски? Ами, даскалата ме накара да напиша 4 изречения и след това да се направи извод. И аз написах първото, госпожата по френски ходи с господин по математика. Второто изречение, госпожата по френски ходи с господин по български. Третото, госпожата по френски ходи с господин по физическо. Четвъртото, госпожата по френски ходи с господин по информатика. Синем, тя е курва. Еми, аз така и казах, ще ми напиша двойка. Добре, остана тази двойка. Я кажи за следващата. Ами, по математика, она ми вика колко е 5 по 6. И аз викам 30. После ми вика колко е 6 по 5. Си, тята шак се прави с тебе, бе. Еми аз така и казах и тя ми написа двойка. Хубаво, добре, тази двойка майната е. Я кажи следващата. По география. Как така, бе, идиот просто? Ми, тате, ти знаеш къде се намира Африка, бе? Не бали и майката къде се намира. Ами, и аз така и казах и тя ми написа двойка. Хубава е следващата. По биология. Как можа, бе, простак? Тати, безкръстата ни наредила в две редици. Едната момчета, другата момичета. И питат момичетата да кажат един женски екземпляр. И едната тапанарка срещу мене ми вика... Вика ми муха. И аз трябва викам да й кажа мъжки. И викам мухуи. И тя ми написа безкръстата двойка. Кой да направя? Тук си бил прав. Я кажи за следващата. Позив география. Она ми вика, Благоевград, град ли е? И аз викам, не бе, село е. И тя ми вика, как ще е село, като завършва на град? И аз викам, госпожо, Козлодуй завършва на уи, ама не е нали? И тя взеше ми написа двойка. Абе, ти си уникален, я казвай за другата. Другата ми е по физическо. Господина ми вика, Тотио, дигни си един крак. Аз се го дигам. Той ми вика, Тотио, дигни си другия. И аз викам, да бе, аз на кого да стана, бе? И той ми написа двойка. Ела, къде последната по какво е? По музика ми е последната. И по музика ли е? Простак с простак. Тате, ти са 6 двойки, ще можеш да пееш, бе? Prenda los motores, súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores, súmale mambo